Здравейте, започва Брюксел в превод предаването, което е ваше европейски ориентир. Комисията по земеделие и храни към Народното събрание какви законопроекти ще разглежда през текущата парламентарна сесия? Защо някои закони се променят толкова често? Политическият или експертният подход преобладава при обсъждането и гласуването на текстовете. Наши гости са народните представители Бюрхан Абазов, заместник-председател на комисията, и Йордан Апостолов, също заместник-председател на комисията за земеделие и храни. Здравейте, господа, добре дошли. Искам да ви попитам, в комисията по земеделие на какво ниво се води диалога? На политическо или на експертно в повечето случаи? Защото сигурно има различни ситуации. Аз бих предоставил думата на господин Абазов, защото като защото доен, опозиция. Не като доен. Като доен. Добре. Сфера би могъл да направи по-добра оценка. Да. Аз за първи път все пак. Доена. Ти отговоря с вашия въпрос, така да, както го зададохте. Преобладаващо експертно. Да, преобладаващо експертно. Преобладаващо експертно. Разбира се, политическите разговори не се изключват, не може, да, защото няма парламента да е мястото за правене на политики. Но, слава Богу, в това издание на парламента и в това издание на Комисията по земеделие, преобладаващо дебатите са експертни. Да, господин Апостолов. Благодаря много за тази оценка, тъй като аз съм за първи път в парламента. И сте част от управляващите. И съответно в комисията. Благодаря за тази оценка на господин Абазов. Това мен лично ме ласкае, защото независимо от политическите пристрастия, независимо от това, че парламента е мястото за правене на политики, аз мисля, че в всяка една комисия, не само в земеделска комисия, би трябвало нещата да се гледат експертно, за да може да се оценят правилните неща и да се отсее зърното от плявата, както казват земеделските производители. Сега аз ще се пошегувам, разбира се. Експертното ниво, за което говорите, трудно или лесно се поддържа? Под текста го разбирате, нали какъв е? Добре, не ми отговаряйте тогава. Обаче, има ли случаи, в които господин Апостолов, предложенията на опозицията се чуват, когато са смислени? Господин Абазов, оплачете се. Аз си мисля, господин Абазов, че сме били свидетели не на един път в тази комисия за първата сесия на парламента. Да. В моменти и вземане на решения, в които когато сме видяли, че има грешки и тези грешки ще доведат до много големи проблеми в целия бранш, сектор, и ще доведат огромни проблеми и на земеделците, сме връщали определени законопроекти. И това господин Абазов може да го потвърди. И аз си мисля, че това са реални действия на експертно поведение. Тоест, и аз съм правил такова изказване от трибуната на парламента. Лично аз себе си не считам за машинка за гласуване, и когато не съм съгласен, и особено когато знам, че съм прав, защото може да не си съгласен по принцип, но да речем твоята теза да не е вярна. Но когато съм сигурен, че това, което се предлага да се променя в определен закон, е в ущърб или във вреда на земеделските производители, моите политически пристрастия, аз между другото нямам и такива, тъй като съм като от експерт. Нямате такива, нали? Да, сте представител на... Так, чакайте малко, аз съм от експертната квота на ФСБ. Експертната квота. Така че не съм политически обвързан. И, значи нямаме представител де-факто. И мога да изразявам своето мнение и становище такова, че да отговаря и да защитава интересите на всички земеделци. Така. Господин Абазов. Ще се опитам да разгранича нещата на две. Дебатите в комисията и дебатите в зала. Съответно, взимат на решенията в комисия и взимат на решение в зала. Това, което говорихме до сега, е вярно в известна степен, когато говорим за дебати и решения в комисията.
където членовете са малко, членовете са подбрани относително с някакъв експертен потенциал и основно дебатите са относително професионални. Но когато нещата стигнат в зала, законопроекти, които са предложени от управляващите... Страстите се развихрат, политическите. Страстите са по-скоро политически, да, а не толкова експертни, както в комисията. Така че това, което казва колегата, в комисия до някъде го постигаме, но в зала вече е трудно. Да. В зала е трудно, каквото предложат управляващите. В общи линии това се гласува. А дали не може този тон да стане малко по-професионален? Това е извън нашата тема, въпроса ми в пленарна зала вече. Защото аз няма да си позволявам мое лично мнение да изкажа как изглежда отстрани един спор, да не казвам къвга, в пленарна зала. Но ще кажа само едно, че социологическите проучвания не са обнадеждаващи в полза на народните представители, когато работят в пленарна зала. Вижте сега, да, рейтинга на парламента не е около нулата, а аз си мисля, че подкопаваме нулата и отиваме в минуса. И ще се позволя тук да изкажа една реплика, казана от господин Абазов, който аз уважавам като професионалист, да, и познавам много преди да съм бил в това народно събрание, че докато в комисията може да съблечем костюмите и да облечем рубашките или да бъдем в полза на професионалистите, земеделците, в зала няма как да се явиш с рубашка. С сте там, да, в така. Но, сегмента на еди коя си партия. Но до тук свършват те така поставяне нещата. Истината е, че наистина ние трябва да работим и в зала по-професионално, защото все пак трибуната на парламента не е да се изкаже тонзи или онзи и да оплюе някой, или да докаже колко да говори. Да. Както уважаеми от мене депутати от опозицията вчера приканиха депутати да се изказват. Ами, има нужда да се изказиш, когато има за какво. А само за да излезеш и да наговориш един куп глупости, да отнемеш ценно време, вместо да свършиш нещо полезно, винаги в такъв случай рейтинга ще бъде под нулата, като ние водим този рейтинг към, както казах, към подкопаване. С нашите действия, които правим. Сега, аз ще си позволя една реплика да приключим с това и да почнем експертно и ние да работим вече в студиото. Не знам дали сте чували, че Георги Кирков, когато е бил народен представител, т.е. социал-демократ, когато е имал изказвания, е било оповестено в дневния ред, и неговите политически опоненти са бързали да влязат в залата, защото неговия изказ бил блестящ публицистичен изказ, на който и неговите хора, съответно от групата, и неговите политически опоненти с удоволствие са слушали. Възможно ли е да стане това, да спрем до тук и да почнем вече да работим наистина по същество? Пак ще се пошегувам. Закон за браншовите организации задава ли се или вече да забравим за такъв закон? Нищо не е поступило. Няма какво вас да ви попитам. Ми защо питате? Нас има си носител, Министерски съвет, Министерство на земеделието. Които трябва да инициират. Ние, ако постъпи такъв, бихме го разгледали на професионална основа. Да, да, господин Абазов. Вие като замминистър. Вчера от трибуна, когато се изказах във връзка с закона за собствеността и ползването за подпомагане на земеделския производител. Да. Да. Имаше един пасаж от моето изказване, в което казвам, който се обръщам към управляващите всъщност. Да. И към министерството едновременно. И им казах така, нали, ще се опитам да го пресъздада. Колеги, давайте ги законопроектите във връзка с някакви политики, във връзка с някакви концепции, във връзка с някакви стратегии. Защото това, което правим сега, законопроектите, които постъпват, са или на пожар,
или на парче, или на част по лъжичка, или на принципа проба грешка. В този смисъл, въпросът, който вие задавате, къде остана закона за браншовите организации, аз би го продължил. Ще се опитам пак да цитирам Десислава Танева, която беше министърка. Грандиозен труд, революционен продукт, върха на еманация на законотворчеството в България. Поземлен кодекс ли цитирате? Поземленият кодекс. Да. Къде е поземлен кодекс? Върха на сладоледа. Да. Къде е поземлен кодекс, за който се похарчиха 500 000 лева, беше сътворено в неизвестна адвокатска кантора, при условие, че в министерството има и експертен потенциал, и технически потенциал, и правен. На мене като данъкоплатец никак не ми е прия. А мога да изборя още закон. Да, да. Защото не се развиват нещата по този начин, какъвто говоря. Защото това е логиката. Законопроектите, които се подават в парламента, трябва да следват определени политики, не случайно подчертавам политики, или стратегии, господин или концепции. Базов, това, за което говорите, моето скромно мнение е, че е утопия в скоро време да бъде приложено от българските управляващи. Наистина така трябва да бъде, както вие казвате така. Аз се осмелявам да вземам становище на само парче, в частта земеделски закони. Нали, да не цитираме кой закон по 20-30 пъти променен и понеже заговорихме за поземления кодекс, кой от земеделската комисия поиска анализ от земеделското министерство за състоянието на поземлените отношения у нас, за да се направят някакви промени, вече не знам как ще ги казват в областта на поземлените отношения, не кодекс, нещо друго. Получихте ги, нали, господин Апостолов? Лично аз не съм получавал такива. Защото ми казаха, че вече са изпратени в земеделската комисия. Значи анализи за поземлени отношения. Анализа. Анализа на поземните отношения, изработван на този грандиозен документ, беше възложен на министъра на земеделието, мисля, че в едно от последните създания на парламента миналата година. Точно така. Ама господин Порожанов, не го ли внесе сега скоро? Аз лично го имам на моята поща. Да. Грандиозен, казвам, документ, защото е обемист, нещо като Война и мир. Да, там анализа започва от 1879 година. А, това е много важно. На поземлените отношения. Да знаете какво се е случило 1879, за да направите кодекс евентуално. И върви до буквално до последните изменения миналата година. И тази книга аз не съм я получил. Тази книга. Грандиозна вие книга. Вие сте лош ученик. Значи не съм я получил. Не съм я получал на почта. Не знам по каква причина аз в моята почта го имам този документ. Започнах да го прескочили. Признавам, започнах да го чета. Да, стигнах някъде около Балканската война, може би. Да, 30 някоя година. Поредните реформи в сектора. Наистина не знам в по-съвременен период какво ще пише, но в исторически план много добре се развито. Много добре е развито, да. Сигурно. И тя обикновено историята се пресъздава много лесно 100 години назад. Да, но действителността, но действителността вече е утопия и химера. Но действителността, между другото, е друга. Връщам се на предния ви въпрос за промените в законодателството. Направих си труда да анализирам последните зидове в сферата на земеделието. Законите за изменение и допълнение на законите в сферата на земеделието. Всъщност, кои текстове променят? Любопитно ми беше. Да. И на последните 5-6 закона, които променяме, си направих труда да прочета кои членове променяме и всъщност кога са приети те. И видяхте лоби. 90% от промените, които се предлагат сега, са текстове приети 2015 година. Ага, пресни. Те като подлезите, които ни показват, ремонтирани миналата година и тая година отново се управляваше за ремонт. Тогава как ги приемаха текстовете? Това е потвърждение това е на това, което вие говорите. Да, нали, че трябва концепции, нали, стратегии да има. И тези закони да са вписани в съответна стратегия. Господин Апостолов, защо колко пъти, 2 или 3 пъти правихте съвсем наскоро промени в закона за подпомагане на земеделските производители? Както каза господина Базов, да, това е третата промяна. Втора или трета промяна. И то само в тая сесия на парламента. Да, да. Така. Ами, явно това, което говорихме преди малко, е пълна истина. Имаме добра пожарникарска държава и тя се управлява като при пожар. Mm-hmm.
тя рибата се вмирисала от към голата, казват хората обикновено, нали? Така че аз мисля, че всички промени, които се правят, или да речем не всички, но по-голяма част, и мисля, че колегата ще се съгласи, в определена степен обслужват интересите на някого. Но не и на истинския земеделски производител. Защо толкова се провлачи закона за храните? Имаше такива суперлативи за него. Как видите ли, всички браншове са били обединили около предложения законопроект и т.н. Изведнъж нещо... Знаете ли истината? Аз ще си позволя да първи да започна с закона за храните, защото съм поканен в една група, която го гледа. Този закон за храните действително е необходим. Да. Ясно, че той ще урегулира всички отношения, които до момента са били изтървани. Ще регулира и такива, които обслужват някакви интереси. Но знаете, че перфектен закон няма. Въпросът е каква е по-голямата част от масата в този закон. Но има нещо, което е много важно и аз бих искал това да се знае. И то е, че има около 28 забележки, които са изпратени от Брюксел по определени текстове, които въобще не са нотифицирани, тъй като този закон е компилация между стари и нови предложения. И в момента тече процедура на изчистване на тези ненотифицирани текстове. Mm-hmm. Така че докато не мине тази нотификация, този закон няма как да продължи и да влезе по своя естествен път в зала. Така че за това той в момента се намира той е замразен във фризера. Безтегловно състояние. Не е замразен, може би колегите работят от Министерството. Да. Господин Абазов сигурно ще каже и други неща. Господин Абазов, я сега да чуем и вие вадите пистов. Аз мисля, че това, което каза колегата преди малко, не бива да го притупваме толкова бързо, защото е много важно. Да. Всъщност той е отговора на вашия въпрос. И аз се радвам, че го чух от колегата, че повечето законопроекти, които са внасят, обслужват конкретни интереси. Mm-hmm. И за да не бъда го особен, за да не сбъркам някъде и после някой да му обвинява, mm-hmm. ще зачета. Ако да. Позволите, три случая. Да. 16 януари 2017 година, закон за арендата в земеделието. Член 3, изречение 3 се заличава. Тази думичка днеска заличават на тази думичка от член 3 в закона за арендата днеска е в основата на всичките тези измами с земеделски земи, с които днеска се борим цялото общество, включая омбудсмана. Имате това е... предвид преотдаването на земи? Не, това е отпадат скиците. Скиците. И с отпадането на скиците като атрибут при сключване на един договор, започват измамите с земеделски земи. Тире. Вносител Марияна Белова ГЕРБ. Продължавам. 4 юни 2016. Закона за възстановяване на земеделските земи. Продажба на прилежащата земя стопански двор на сгради, построени след 91-а година, забележете. Не по време на ТКЗС. Сгради, построени след 91-а година, след започване на реституционния процес. Угу. Това са нови сгради. Това е чиста проба узаконяване на законни строежи. Не съм против, но има друг ред в ЗУТ и в ЗЕКИР. Добре, да е. За узаконяване прави, за го прави? Така, вносител Цвета Караянчева ГЕРБ. Трети случай. 29 юни 2015. Когато това противоречи на земеделския закон, логика, отново се защо? Променя. Наематели на държавен поземлен фонд могат да придобият право на собственост върху земеделска земя след изтичане на 5-годишния срок от създаването на трайното насъждение. Тире за обикаляне на забраната да се продава ДПФ. Вносител Министерски съвет. Това, което колегата каза, потвърждение с три примера. Аз, господин Апостолов, искам да го попитам. Той беше така доста лично ангажиран с тези промени, които трябваше да бъдат направени във връзка с преотдаването на земи и тия скандали в Северозападна, пък и не само там България, които се появиха и скоро пак ще бъдат на дневен ред, нали така? Да, така е, но това, което колегата каза за скиците, вярно, че не е правилно, но не е върха на сладолета. Uh-huh. Защото... Но е в основата. Да. Основата, господин Базов, даже не са и скиците.
Вярно е, че трябва да присъстват. Ние нямаме две различни мнения по този въпрос. Но това не е върха на сладоледа. Върха на сладоледа е решението на съда от юли месец, който признава земята за особена вещ. Може да забележите, че в исторически план между февруари и юли до излизането на това решение няма сключване договори, които да са фалшиви. Или ако има, те са някакъв малък процент, където знаем, че винаги някъде се върши нещо нередно, но в малък процент. Масовото сключване на договори от несобственици на земеделска земя започва след влизане в сила на това решение на Върховния съд, под който се подписали над 200 съдии, който признава земята за особена вещ. И оттам нататък какво се случва? След като имаме двете задължителни неща, за да се случи измамата, първо отпадналата скица, в последния работен ден на 43-я парламент, с присъствието на 99 депутати в зала, 99 гласували за, и след решението на съда за признаването на земята за особена вещ, започват схемата с изключването на договори от несобственици. Ако ще искам малко да разширя това понятие, тази тема, защото тя от тук нататък аз ви давам гаранция, че ще бъде много интересна тема в началото на жътвената кампания, ако ние не се справим с този проблем. Господин Апостолов, извинявайте, спираме за секунда за реклами и продължаваме по тази наистина много гореща тема. България, Европа, светът. Къде какво се случва? Четете в Agro.bg. Новините, които не трябва да пропускате. Всичко най-важно в земеделието, събрано на едно място. Agro.bg. Бързо, лесно и удобно. Посети най-мащабното събитие в агробизнеса. Шеста национална среща на земеделските производители. 14 и 16 февруари. Ръководители и експерти от държавната администрация, официални гости от Европарламента и Еврокомисията, динамична програма по най-актуалните теми, бъдещето на европейското земеделие, модернизация на ОСП. Златна есен с златни възможности от Bull Agro Машини. Само сега 10% отстъпка и 2 години гаранция за плуговете Пьотингер Серво. Интелигентна конструкция, австрийска здравина от винозърнеста стомана, висока устойчивост на натоварване, подменяем, износващ секант, сервоматик, център за лесна настройка на плуга към всички видове почви и условия, защото това е Пьотингер. Брандът на истинските професионалисти в земеделието. Сега с 10% по-ниска цена от Bull Agro Машини. Агра. Винария. Фудтех. Хорека. Международен панаир Пловдив от 21 до 25 февруари. Така, господин Апостолов, продължаваме горещата тема с преотдаването на земи от хора, които не са собственици. Казвате, че предстоят те първо отново скандални ситуации, вероятно. Да, скандални ситуации. И ще обясним какво се случва. Да. И колегата мисля, че стъпка по стъпка ще видим механизма и ние отново в комисия трябва да се обединим, макар че има един абсолютно почти неразрешим проблем. Аз ще започна своето изложение. Нека да чуя и неговото мнение професионално. Когато започват тези договори да се сключват след това решение на съда, се изземват регистри от служители на общинските служби, регистри с всички бели петна. Значи тук имаме вътрешен човек в системата. Така ли е, господин Абазов? Така. Имайки този регистър, вие получили сте достъп до този регистър, сключвате договор за
наем, вписан договор за наем на тези бели петна, като има абсурдни ситуации, примерно в един договор 304 имота. Договор е 80-90 страници. Сключвате този договор, да речем, с вашия син. И вие му преотдавате тези бели петна на него на основание това решение, което е излязло на съда. А собственици на земята сме аз и господин Абазов. Ние въобще не знаем за такъв договор. Но този договор на база решението на съда автоматично може да бъде заверен при нотариус, защото което не проверява в своя членове между 234 или 238 от ЗЗД се позволява сключване на договор за наем от несобственик. Вие с вашия син отивате при нотариус надлежно, сключвате договор 3 годишен, който нотариуса ви заверява, отивате в службата по вписвания, службата по вписвания го вписва така. И от тук нататък този договор е абсолютно легитимен, годен за всяка вид употреба. Ма защо не направите промени, нали? Чакайте малко, преди да стигнем до промените и ще видите колко съществени неща има и те в момента не могат да бъдат изправени даже. Да. Колкото и да искаме. След като този договор стане факт, вие с него можете да правите следното. Първо, да си обработвате тая земеделска земя. Второ, да преотдадете тези парцели на арендатор, който да ги обработва, и вие от арендатора да си получите на момента някакво арендно възнаграждение, което договорите. Така. Тъй като вие не плащате на собственика, тъй като вие сте не собственици, тези пари отиват в вашия джоб. Обикновено схемите се развиват точно по тези два начина. Единият е преотдаване на истински арендатор на тези парцели, а вторият е, който е малко по-неатрактивен, така да си ги работите сами. И така ли е, господин Абазов? Само, че по-кратко, моля ви, че имаме още много неща. Да, ама тази тема ще гръмне и ще има, да, ще има палежи. И тогава ще ви викаме пак тук. И тогава, за да не стигаме до там, искаме да зрителите добре, да забележат за какво ви, става въпрос. Слушам ви, да. Така. Оттам насетне, какво се случва? Ние тръгваме на пожар, след като собствениците изреваха в един глас, нали? След като разбират, че има такива договори. Ние тръгваме да правим промени в законодателството и казваме, значи договор няма да се сключват от несобственици. Или хора, които нямат нотариално заверено пълномощно от тях. Второ, връщаме скиците, т.е. това са проектопредложения. Да. Връщаме скиците. И те почнаха да ритат, че много пари се давало така, за скиците, че се губило време и така. Било административна тежест за бизнеса и така и така и така. Обаче, идва следващия въпрос. Даже ние всичките тези промени да ги направим. Даже и да заличим от общинските служби, каквото е и настояването, искането в промените, да, които предлагаме. Този договор си остава валиден. И никой... Защо? Защото са задна дата. Не, защото... А той не противоречи на законодателството. Той не сключен е преди промените договор, той не противоречи на законодателството. Добре, ти ще отрежеш земеделския производител, псевдоземеделския производител, който е страна по този договор от субсидии, но ти не можеш този договор да го развалиш. В момента ние търсим механизми как да направим това разваляне. Няма, разберете ме правилно и хората нека да разберат, че няма как този договор да бъде развален. Защото няма страна по договора, която да иска разваляне. Тъй като страните са едни и същи лица. Единствено има право да търси форма на разваляне собственика. Но я си представете какво се получава. В един договор по 300-400 имота, това означава или единични искове, или колективни искове. Колко от хората ще се обединят да направят такива искове, колко време, пари и нерви ще загубят, за да обявят този договор за нищожен. Тоест, това е една съзнателно добре подготвена схема, която е тръгнала от края на януари, реализирана през... Съзнателно ако ние знаем от кого е подготвена, бихме подали сигнал в прокуратурата. Да. Но
Ясно. Ние не знаем значи, от кого е подготвена. Но е блестящо подготвена. Правно изпипана и ювелирно. Да, кой е дал предпоставките, да. Се питам задачите. Не кой е автор на схемата. Да. Кой е дал предпоставките? Именно това. Не е луд, който е дебаницата. Да? Естествено. В крайна сметка. Така и колега финализира. Има вратички, използват се. Защо да не се използват? Не, не сме го финализирали този законопроект. Да. Не сме го този законопроект, който е супер важен. Да. Супер ключов. Бързо трябва ключов да за тази година да ключов. А защо не го... Защото след един месец започва именно новата кампания. Да. И тези договори ще ги включат в новата кампания, ако не бъдат... Задължително. Това, което тресе цялата страна като мега скандал, отново се връщам на скоростта в законотворчеството. Някои закони удивително бързо се движат, с удивително кратък срок между първо и второ четене, а този, аз доколкото спомням колега, вече четвърти месец сигурно го мъчим. От септември, от края на септември. Така, и не му се вижда се още края. Просто плюс, няма изход, правен плюс, изход. Плюс, след вчерашните промени в закона за подпомагането, се задава още една поправка. В резултат на вчерашните изменения в закона за подпомагане на земеделските производители, защото... Каква под, поправка пак се задава? Под угрозата да не изпаднем в наказателна процедура от Европейската комисия, ние променяме закона за подпомагането, от изчерпателно изброяване, що е правно основание за полза на земеделска земя, минаваме на една обща формулировка с препратки към закона за собствеността и полза на земеделските земи. А той всъщност още не е преработен в този си вид. Да. Това е бъдещата изменение, което от сега се задава. А кампанията чука на вратата. И питам сега, като тръгва утре разяснителната кампания, как ще обясняват на администрацията по какви правила ще работят и как ще обясняват на земеделците производители по какви правила ще се кандидатства тази кампания. При условие, че от приложението хубав или лош закона няма значение. За последните 2-3 години той беше достатъчно дисциплинирал както земеделците производители, така и администрацията. И двете страни горе-долу си знаеха работата. Изпълнителната власт, там ли трябва да посочим виновника, който има законодателна инициатива, защото, както казвате, наближава периода, в който всичко това се сервира като едни непреодолими проблеми. Нека да не бъдем толкова черногледи. Аз съм съгласен с мнението на колегата, но понякога знаете много добре, че и най-добрият закон, той има някаква пролука за действие, което да бъде незаконосъобразно. Ама тук не говорим, извиняйте, аз не съм специалист, но не говорим за някакви дребни пролуки. Да. Не, това са дребни неща, пролуки. Които... Ще ви обясня защо. Да. И настоявам да се съгласите с тази теза. Защото за разлика от много други европейци, като менталитет, нашата нация носи в себе си ген да заобиколиш закона. Ако на един германец му кажеш, че трябва да мине през тази врата и съседната е отворена, той може да чака 10 дена на опашка, но ще мине през посочената врата. И да няма пукната кола, той ще чака да светне зелено. Точно така. А тук се търсят пролуки от определен кръг от хора, с които не се занимават с нищо, освен това да стоят в едно кафе и да търсят кова измама. Защо не ги вземете за съветници? Така, и какво се получава в закона за подпомагане на земеделския производител, който ние спешно променяме? През 2016 година, той знае господин Абазов, определен кръг от такива хора са сигнализирали Брюксел, че не са допуснати до кампания за очертаване и подпомагане. На основание това, че те имат устен договор. Устен договор? Устен договор. Нека се да кажем истинските неща. Устен договор. Европейската комисия казва, да, устният договор също договор. В правото устният договор съществува. Той не може да бъде отречен. Устен договор съществува. В римското право още съществува и си продължава. Европейската комисия ни обръща сериозно внимание и казва, добре, вие какви поземлени отношения имате, какви договорки имате, как се подпомага и се кандидатства в схеми за подпомагане, си е ваш проблем. Но вие сте ограничили достъпа на определени бенефициенти за подпомагане, земеделски производители, които казват, че имат устен договор и не могат да бъдат допуснати до кампания за директни плащания. Така, оттам насетне
започват преписки, движения и т.н. И накрая земеделската комисия, комисията Брюксел казва, ние тръгваме към наказателна процедура. Тоест, трябва на пожар да се направят тези изменения, които в момента се предложиха и се гласуваха. И да се перефразират така текстове, да се въведат термини и понятия, които на земеделците даже може да не им говорят и нищо. Нали така, господин Абазов? Те са свикнали с брюкселска терминология. Но да завуалират нещата пред Брюксел, в крайна сметка да няма никакви промени. Хем млякото цяло, хем котката напита. Нали? Те така проблемите така отново ще цъфнат, нали така? Ами, иначе влизаме в наказателна процедура и няма въобще кампания. Да. Хайде да разберем дилемата. Наказателна процедура без кампания или някакви завуалирани текстове и в крайна сметка тръгване на кампанията и после виждане на правата на съответните земеделски производители, отсяване от системата кой да, кой не, или нищо. Така, към края за злоупотребите имам лично мнение. Да, накратко вече сме, две минутки имаме. Личното ми мнение е, че отново се касае не до толкова как е разписано законодателството, а как се изпълнява от всички, които трябва да го изпълняват. И обяснявам личното си мнение. Mm-hmm. Дори няма нужда от никакви изменения в законите. Значи менталитета. Моето мнение. Да. Първо, ако отдолу нагоре вървя в службите, в системата, в йерархията, ако службата по земеделие и гори издава скицата само единствено на собственика, процедурата въобще не може да стартира. Аз мога ли да отида в службата ентата и да взема скица за ваше имот? Няма да ми дадат. Значи някой е в играта. Ако не е пробита службата. Ако не е пробита. Второ. Минаваме на следващото ниво. Отиваме пред нотариус. Ако нотариус не изследва двете страни, продавач и купувач, наемател и наемодател, наемодателя с какви права поддава тази земя? Втора грешка. Трета, като се отиде в службата по вписвания, ако службата по вписвания се изпълни стриктно задълженията и проследи страните как са се сдобили с документите и какви правомощия носят, също не може да се проби системата. И най-накрая, след като се здобият вече с този аренден или наемен договор, той по закон се връща обратно в службата по земеделие и гори, на изходната точка, за да се впише. Ако отново и там се стрикне, те няма да го впишат. Ето четири механизма има на контрол, които и четирите са пробити, за да се стигне до тези злоупотреби. И сега ние правим изменения в законите, за да парираме нещо, което е разписано, просто трябва да се изпълнява от всичко по веригата. Ако се изпълнява, няма проблем. Лично мнение. Да. Много ви благодаря за изключително полезния, според мен, за нашата аудитория диалог, който направихме. Ще бъда радостна, ако отново ни гостувате, защото чухме наистина много съществени неща и трябва наистина по-често да гостувате в студиото на Брюксел в превод. Благодаря. С удоволствие, ако ни поканите. От сега сте поканени.